Сега при нас ще извикам Десислава Спасова. Тя участва в много голяма част от нашите сборници. Мисля, че от миналата година от Китка Зович беше първата ни среща. Много се харесах, но тогава пропуск няма. Заповядайте си. Благодаря, Любов, и честит празник. Безпаметност. Има дни, които искам да забравя. До амнезия, да ги скрия, за да не боли. Има спомени, които искам да повторя. Пила съм от чашата до дъното почти. Има рани, дето още парят ме. Има сънища за влюбени очи. Хрониките на житейската история до безпаметност ги помня всичките обиди. Има радости, които още топлят ме и създават мостове към миналите дни. Имам и надежди, дето гонят и нашепват хубавото предстои. Има хора, дето радват ме. Блясък има още в моите очи. Има дни, които сгряват ме. Имам още толкова мечти. До безпаметност те пия и жадувам те. В тихата прегръдка на нощта си ми. До безумие те чувствам и страхувам се да не те изгубя, в тъмното до мен върви. Има пътища, дето преплитат се, има приказки за влюбени души, има и съдби, дето догонват се, има теб и мен в тишината спри. До безпаметност в този ден обичам те, не ми казвай нищо, замълчи, нямам нужда от фалшиви обещания. Мислите ти съм аз, не ме лъжи. И още едно ще прочета. Кажи му се казва. Какво е животът? Един кратък миг. А мислиш си, ще живееш вовеки. Проблеми решаваш, делата ковеш. Услуга се слагаш непрестанно на всеки. Минават минути и дни, часове. Тиктака часовника пее и кука. А времето бърза не иска да спре. Забравило, що е почивка не чака. Не бързай, човеко, за малко го спри. Виж залеза как се люби в синевата. Прегръдка ми дай, не дей се свени. Зарей своя поглед на златото в полята. Отпий от потока студена вода. От скалните висини усети свободата. На ум си кажи, обичам живота, страстта. Веднъж се живее, усети простотата. Люби се, обичай, с цяло гърло се смей. Греши и прощавай, разбери тишината. Дори да мълча, покажи му сърце, че го обичам до болка, болка силна, позната. Благодаря ви.